Здрасти, група! Отново съм аз, Краси, доброволец. Звучи готино, нали? Днеска е поредният ден от това, седя си и си мисля какво задължение има човек, който се определя като доброволец. Доколко той трябва да поема ангажимент и отговорност към събитие, за което се е записал като доброволец да участва и да дари труд, внимание, ресурс и така нататък. Защо? Какво наблюдавам аз напоследък? Много хора стана модерно да участват по един или друг начин в различни доброволчески инициативи, било за подпомагане на деца, било за почистване, било за всякакви неща. И да дадем един пример. Ето сега излиза един пост, излиза дори в групата на твоя квартал, еди кой си, някой в София, защото аз съм в София в момента. И там пише: заповядайте в неделя, ако искате да облагородим една детска площадка, която общината не успява да се справи с нея и аз или този, който организира, имам желанието да подобря тая среда, но сам ще ми е трудно, не е невъзможно, нали? Защото имам аз пример с човек, който точно това прави. Е така отива, вижда една занемарена площадка и казва: това защо е така, пичове? Това трябва да се оправи. Аз почвам да го правя. Той, не аз. Ама ако се включат още няколко човека, ще стане по-бързо, ще стане просто нещата ще се развият по-бързо и ще се изчисти. И така. И ти виждаш го в твоята група някъде изплющяно това съобщение и кажеш: лайквам. Аз съм за моята площадка. Аз съм за моя квартал. Така трябва да бъде. Добре, отиваме. И идва денят, 10 часа сутринта, събота, неделя, почивен ден. Човекът, който е пуснал обявата, от 9 вече лека по лека подготвя и почва да чисти. Нали? Той е писал за 10, но той самият е шел в 9, защото той има отговорност, ама той може да не е от този квартал. Нали? И ти обаче ставаш с кафето, къде е 10:15, излиза ти съобщение: ти имаш събитие за днес, чистиш площадката пред втория блок зад тебе. Да, трябваше да ходя. Добре, въпреки това ставаш и отиваш. Към 11 и малко, нали, час и половина по-късно, благополучно акостираш на мястото, където вече този същия човек, който е от 9 там, той те посреща, благодари ти, че си отделил време и ти казва: заповядай да се включиш, но ти не си направил грам, не си помислил, не си прочел цялото съдържание на информацията, че трябва да си малко по-подготвен, дали било с дрехи, дали било с обувки, защото като се чисти нещо, обикновено човек се цапа. И ти по навик, понеже си голямото добро трусофийско, някакво IT или някакъв кол-център, дето, нали, смяташ, че като отидеш там, всичко така ще ти бъде дадено, всичко ще се случи. Да, човека се е подготвил, осигурил инструменти, лопати, не знам си какво, ама не се изненадвай, че трябва с твоите обувки, Баленсиага, примерно, да влизаш в тревата и те леко да се нацапат. Тоест, бъди разумен. Къде отиваш ти? И виждаш, че ако тръгнеш да правиш това, което ще трябва да се прави, нещата не са баш... Добре, ама все пак сме дошли, нали, тук. Ще откараме 15 минути. И става точно така. Хората идват, понащракат си 6 снимки, преместят Баленсиагата от едното място на другото и търбушат малко стари колони, така, нали? И къде час-два стават и си тръгват. Искам да ви помоля, когато поемате отговорност да участвате в някаква акция, независимо дали тя е благотворителна, дали... Просто когато поемате ангажимент, бъдете в тези ангажименти до край. Защото в хората, които правят тези организации, те обикновено
пресмятат на фона на хората, които са се записали, дали да не върнат някого, защото, примерно, за една задача или за една градинка да се изчисти, не са нужни 40 човека. Нужни са 10, но сърцати. Но какво се оказва обикновено? Че от тези 10, които са се записали, и ти казваш, добре, стигат ми, 8 на първия час стават и се заминават. И аз не мога да ви разбера този вид доброволци, така наречени, които отивате, даже не ви разбирам защо отивате. Вие не стоите до края на задачата, а вие не казвате, добре, не се отморих, имам проблем, не се чувствам добре, утре обаче сам ще дойда и ще довърша това, което трябва. Не, ти отиваш, бам-бам, Фейсбука, днес участвах в еди коя си позната организация в Фейсбук и ставаше и да не казвам думата наебава и това е, ти си окей. Не се прави така, хора. Бъдете по-отговорни към поетите задачи и ангажименти, защото след вас остава този първия, който първо е видял, който е от друг квартал, че в твоя квартал през 30 км из София има проблем с неизчистена градинка. Той минал, видял, решил да оправи проблема. Твоя проблем на твоята градинка. Не на неговата градинка, на твоята. Сладур. И този човек е станал, дошъл 1 час по-рано и е започнал. Ти идваш час и половина по-късно и 1 час по-натам ставаш и стръгваш. И освен, че ставаш и стръгваш, ти инструментите, които са ти дадени по някакъв повод да ги използваш, нали, защото ти не си подготвен. Ти си прочел нещо там да си активен, ставаш и отиваш, ама ти не си подготвен. Нито си се облякал, нито си отишъл да си намериш една лопата, нито нищо. И ти този инструмент го фърш където си спрял. Значи вие чистите тези бочки, стигате там до 6-тия метър и лопатата ти я пускаш там. Ръкавиците ги оставяш там. На другия край оставяш. Кой си ти, бе, брато? Приемете, че това са... Ако ти това нещо го работиш и ти се плаща, мислиш, че някой ще търпи ти да си фърлиш лопатата на еди къде си. Ще отидеш и я вземеш и оставиш оттам, където си я взел. Ще фанете да завършвате нещата до край, защото такива псевдо-доброволци направо ми лазят по нервите. Честно ви казвам. И спрете да се изтъквате колко сте, нали, добронамерени. Работата е за да се свърши. Ако нямаш възможност, ако нямаш желание, не се записвай да я вършиш тая работа. Защото това, че ти си се записал, може да спре други хора, които може би са по-сърцати от тебе, да се запишат и да я свършат тая работа. Така че, мили хора, в живота и в доброволчеството бъдете праволинейни. Запознайте се какво има да се прави и не си планирайте някакви допълнителни неща в същия ден. Защото много често се оказва, че работата не може да се свърши в определеното от организаторите време. Ако те са казали от 9 до 5 или от 9 до 3, ти не си прави план да пиеш кафе с колежката в 3:15. Защото в 3 часа работата е свършена, но след като се свърши работата, има да се прибират неща, да се подреждат неща, да се товарят неща. Има хиляди глупости, които трябва да се свършат, които трябва да изпълнят целият ангажимент към тази задача. Така че ние не можем да сме доброволци само на снимките в Фейсбук и на популярността и лайковете. Ако това не ти е заложено, по-добре прави нещо друго и не се занимавай с такива проблеми. Така че, пичове, благодаря ви пак. Аз съм Краси, доброволец. И ще продължавам така да ви провокирам с въпроси и задачки от рода на това как да бъдем по-добри хора и какво значи да сме по-добри хора. Докъде е това ангажимента да сме добри хора. Дали да е само за да си сложим етикета и да се напише, че е участие към нещо си, или да сме такива, които хващаме нещото, помагаме на това, който го е създал и го организирал и го довършваме до край. До край значи да останеш 3 часа след като е свършил. Това значи до край. Благодаря. Чао!